Здравей, Ваня! Здравей, Виктория! Искаме да запознаем нашата аудитория с екип на Рувен Транс. Можеш ли малко да разкажеш за себе си? Да, и аз съм от екипа на Рувен Транс, повече от 9 години. С средно икономическо образование съм, като счетоводител работя тук. Занимавам се с отчетите, по няколко пъти с парични средства. Взаимозаменяемост имаме ние тук. Кой където може се включва, ако някой отсъства, така. Това е. Какво обичаш да правиш в свободното си време? Имам две най-любими неща, като всяка жена. Най-много обичам шопинг и да се забавлявам в дискотеката. Браво! А какво харесваш в работата си? Аз си харесвам работата. Тя ме удовлетворява и за мен е хубаво това усещане да отиваш на работното си място и да знаеш, че това е твоето работно място и да си с желание там. Да. Какво можеш да кажеш за колегите си? Моите колеги са млади хора. Чувствам ги като мое второ семейство. И когато прекарваш толкова много време с тях, няма как да не си намериш и приятели. Неизбежно е. Ние сме един много добър екип, взаимно си помагаме. Както аз ги уча на нещо, така и те ми показват много неща, защото няма как човек да може да знае всичко в този живот. Да. И пред какви предизвикателства се справиш в твоята професия? Предизвикателствата са много в транспорта. Бързина, точност, може би. Не знам, не се сещам точно. Постоянно сме изправени пред предизвикателства. Да са доволни клиентите, може би също. Да умеем да контактуваме с всеки. Как протича един твоят работен ден? По какъв начин? Много приятно, в хубава обстановка, чиста. Пристигаме сутрин, ведри, отпочинали, правим си задачките, какво имаме да свършим. Първо, второ, трето, пиваме и кафенци. Сутрин по едно, след обед по едно, не може. И с какво мислиш, че Рувен Транс се отличава от другите? И хубав въпрос. Знам ли с какво? Ние сме Рувен Транс, бе. Най-великите сме ние. Аз където и да отида и на фризьор съм ходила и като спомена нашата фирма и там другите. Рувен Транс, Рувен Транс. Супер. Благодаря ти много. Моля, няма за какво. Faut pas croire ce qu'ils racontent. Ils ne me connaissent pas. Gros virement sur mon compte. Non, ça leur plaît pas, mais cherche pas à leur plaire. Ils ne savent pas quoi faire. De nous, on est bien trop fous. Ils voudraient nous faire taire.